Останете с нас в следващия час, защото камерата и микрофона ще ни отведат далеч на изток. Да видим какви изкушения ни очакват там. Градски забивки са на изток, далеч на изток, В Ориента, при кой? Пазова. При кой? Здравей, как си? Здравейте, много добре, след като сме отново заедно. Тук е момента да кажем, че Ивелина Пазова е наш много добър приятел, защото ние сме фенове на това, което тя прави, истински поклонници. Както и аз на това, което вие правите. Ето защо сме приятели, за да разбираме страхотно, нали? Прекрасно. Днес в Градски забивки си говорим за превъплъщенията на изкуството. Можеш ли да кажеш, че това, което ти правиш, е едно истинско изкуство? Аз мога да го мисля, но това, което те трябва да го кажат хората. Мислиш, а ние ще го кажем тогава. Вие трябва да го кажете. Аз мисля, че да, танц, ориенталският танц е изкуство. Ти ли сложиш картини с движенията на своето тяло? Това ми харесва. Да, Това е определено. прекрасно, че другите го разбират по този начин. Да, ние изразяваме и вътрешния си свят в пространството. Връщаш се в България от време на време. Когато се върнеш, как се чувстваш тук? Прекрасно. Защо? Моята родина. Аз обичам България. Освен това, идвам за да разпространя това, което обичам адски. Културата, която представям чрез моя танц. Че има след толкова много труд вече много последователи и както видяхте и преди малко един прекрасен резултат, бих казала. Виж, настръхва ми кожата, така си помисля само, че си посял някое семенце и малко по малко започва да изниква нещо. И това е прекрасно. Че успяваш да предадеш твоята страст, твоята обич към това, което правиш и най-вече уважението към едно чуждо изкуство, което за съжаление в България е леко недоразвито, но ти се грижиш за това с твоята школа. моята цел да разпространя тази култура и мисля, че както в цял свят, със сигурност ще се получи тук в България. Малко е трудно заради менталитета ни, но съм сигурна, че в много скоро време ще е популярно почти колкото и в Запада. Колко е голяма твоята школа и само в София ли е? И всъщност как се развива тя след като ти не си тук? Като кажем школа, всеки един си представя едни 4 стени и там е моята школа. За мен школата съм аз. Където и да отида аз, това е моята школа. Не е самата сграда, която е школата. И поради факта, че аз много често пътувам в чужбина, в цяла Италия по фестивали, уоркшопове, много трудно мога да се задържа на едно място, за да имам моя собствена школа като сграда, като място. И затова ми е по-удобно аз да се местя. В смисъл, в различните дни съм на различни места и така водя курсовете. Тук в България имам сътрудничество с една определена школа. И
Това ми харесва, защото има основа да се развият и да се направят много интересни неща. И затова в България за сега съм само в София. Трудно ми е да се предвижда, мога да организирам семинари в България. Това със сигурност ще се случи, но ако трябва да следя една школа, не мога да се разкъсвам. Примерно аз не мога да си позволя през годината да дойда за повече от 2 уикенда. Продължаваме да си говорим с прекрасната Евелина Папазова и след малко гледайте Градски забивки. Кажи ни за твоите най-добри ученици. В България има много добри таланти, слава Богу, напоследък вече наистина има едно сериозно отношение, има едно постоянство, което в първите години беше много трудно. Моите девойки и другите преподавателки, които са в София и тук-там в България, вече имат едно сериозно отношение. Това много ме радва, защото започват да следват и фестивалите, които са в чужбина. Които започват да се раздвижват и със сигурност един ден ще направим едно сериозно събитие тук в България. Идеята да се направи тук един фестивал в България е прекрасна, но за това нещо е необходимо първо една солидна основа. В смисъл да не стане в един момент, че преподавателите са повече от консуматорите. Има и този риск. Но със сигурност ще се случи. Трябва просто хората да се подготвят, за да може един преподавател, който дойде, да не намери едно трагично ниво, ами да намери една солидна почва и с това да се гордеем и ние. Как приемат ориенталския танц? В Италия, слава Богу, нямат тази представа. Танцът там е навлезе още от 73-та година. Един от първите преподаватели в Италия бил моя мастер, Заза Хасан. Така че не са малко години, от когато се развива. Тук в България първо започваме да прохождаме добре. Важно нещата да се правят стъпка по стъпка, малко по малко, за да се върви солидно. Не да бързаме да правим големи неща, които са големи в нашата глава и накрая говорим и не казваме нищо. Менталитета на хората. Тоест, там където си ходиш и по целия свят, как приемат твоя танц като вид изкуство и съответно българите възприемат ли го все още като кючек? Много хора го възприемат, да, като кючек. Там където хода аз, по принцип, аз се движа винаги в среди, където интерес е целенасочен точно към ориенталския танц. Той ще пътувам в чужбина заради фестивал. Отивам някъде заради фестивал. Организирам и събитие, и спектакъл с хората, които се интересуват от това изкуство. Но фактът, че има толкова много фестивали, това говори, че има достатъчно интерес. Харизматична жена, привличаш ли много мъже в школите? Я кажи. Моите най-добри преподаватели, аз може би и миналия път, когато си говорих, не съм го казвала, са мъже. Много често напоследък уча с мъже. Има много преподаватели, това малко хора го знаят, но ще го знаят. Имала съм също и ученици мъже.
Танца не е мъжки или женски, движението не е мъжко или женско, както и в класическия балет, както и в фламенко, както и в българските народни танци. Няма мъжко и женско движение, има излъчване. Надявам се, че всички наши зрители също са успели да усетят магията на ориенталския танц. Градски забивки продължават след малко. Останете с нас и с мистерията на ориенталския танц и градски забивки. Без да знаят за какво идват. Идват от любопитство или защото тяхната приятелка им казва: дай, ела с мене да не съм сама. Кой идва, защото му харесва музиката, кой идва, защото иска наистина да се научи или го взима като вид гимнастика, защото не е само танц, то е и психотерапия. В смисъл, ти за да успееш да завладееш тялото, да го контролираш, да знаеш коя част от тялото движиш, ти трябва да познаваш себе си. Освен, че разблокира емоционалната страна, емоционалната душевност. Аз винаги казвам, не е публиката, която трябва да стигне до нас. Ние трябва да влезем, да стигнем до публиката, да я вземем и да я въведем в нашия душевен свят в момента. Обожавам този танц, защото на мен лично, мисля на всички, които са стигнали до тази степен и са го избрали, ти дава възможността наистина да влезеш в различни статуси. Днеска съм тъжна и ще изтанцувам нещо, което дори да е на една съща музика от предишния ден, която съм танцувала по-жизнерадостно. Днеска ще влеза повече в душевния ми статус. Днеска съм жизнерадостна, случи ми се нещо прекрасно, искам да го креща на всички, ще избера едно табла сол и цялата енергия ще излезе. Искам да съм лирична. В смисъл, ти дава възможността наистина да направиш една палитра от емоции и хората го усещат, ако е истинско това нещо, ако ти наистина го изживяваш вътре, докато го правиш. Ти си артист, човек, влизаш в роли веднага и си много убедителна. Това помага ли ти в живота, когато не танцуваш? Личният ти живот? Значи, преди да си танцор, ти си човек, окей? Преди да си артист, ти си човек. Независимо какво си постигнал професионално, ти си един човек. И според мен е това, което си в нормалния живот, си на сцената. Ти не може в нормалния живот да си свит, срамежлив и да излезеш на сцената и Как живееш в Италия? Моето ежедневие е: отварям очи и отварям буквално капака на компютъра и започвам да отговарям емейли, фейсбук, сайт. По принцип аз се следя абсолютно всичко сама. От плакати, от сайт, реклама, абсолютно всичко. И това ми отнема доста време. Как успяваш? Аз съм един обикновен човек, както всички останали жени, които готвят, чистят, перат. Правиш ли го наистина? Да, естествено. Що, очудващо ли е? Ми да, изглеждаш толкова добре. Ама аз мога да изглеждам много зле.
което е вътре в мене, да успея да го предаде и на всички зрители, на всички тези, които са около мене. Да се заредят с тая магия, с тази енергия, която е... Няма думи да се опиш това, което се усеща, когато си наистина вътре в водовъртежа. Продължаваме да си говорим с Евелина Папазова. Останете и след мъничко с нас. Вие гледате Градски забивки. Кажи, къде може да видят хората, освен по тия редки участия, как може да гледат? И дори в България, и дори в Италия. В Италия по принцип, когато нямам други ангажименти и пътувам, мога да ме видят в един арабски ресторант, в който съм и част от управлението и работя от 11 години. Казва се Аладино, типична мароканска кухня, близо до Болония. И там всеки петък и събота изнасям спектакли. Напоследък малко по-рядко, защото много често пътувам. И другите места, където могат да ме видят, това е по фестивалите или понякога имам спектакли в театъра, участие, но в други заведения или в друг контекст много е трудно да ме видят. Коя е любимата ти кухня? Харесваш ли арабските манджи? Аз по принцип ям абсолютно всичко, нямам нищо любимо, зависи от момента. Примерно, ако ви кажа, че в този момент ми се яде адски много цаца, нямам особени предпочитания, обичам всякаква кухня, всяка една кухня има нещо, което ми допада адски много. Предпочиташ ли изкуството извън танците? По принцип да гледаш картини, да отидеш на изложба, на театър, да слушаш музика? Да, много. Аз по принцип също правя много неща. Рисувала съм, занимавала съм се и с макраме, плела съм. Единственото нещо, което не съм пробвала на една кука, но обичам всяка вид изкуство. Всичко това, което е креативно, което се прави с ръцете, ми доставя голямо удоволствие. Костюмите, разкажи ни откъде ги намираш. Наистина са много атрактивни и много красиви. Костюмите по принцип ги купувам от Кайро, от професионалните ателиета, когато хода на фестивали. Последните, както и този, е от един много известен аржентински стилист, Фернандо Корона, който обожавам. Работи не само с камъни, но с стъкла, които на сцената наистина рефлектират страхотно. Хубавото при него е, че той прави уникални модели. За този танц е по-естетически е по-добре едно леко, по-закръглено. Казвам дебело тяло, естествено, естетиката е важна, но по-скоро закръглено, отколкото слабо. Да кажем с хубави, закръглени женски форми. Знаеш, че то хубаво е това, не това, което е хубаво, ми това, което се харесва. Следващото ми идване би трябвало да е май месец. За май месец нямам никакви ангажименти нарочно, за да мога да планувам идването ми. По принцип идвам 3 пъти в годината. Януари, април, май и лятото за малко повече. Не правя всеки път спектакли, защото не искам аз да ги правя. Тоест, идеята е, когато се направи, да се покаже и това, което вече има в България. Това не случайно поканих и тези момичета, които заслужават да бъдат видяни.
градски забивки се намират в съблекалнята на Евелина Папазова. На мен ми е много интересно дали сама се гримираш или ходиш при професионални гримьори и фризьори. Сама. Наистина ли? Всичко сама, заклевам се. Мигли, камъни и така нататък. Естествено за спектакъл по-важен или за сцената в театъра наистина има свой ефект. И тук държа да кажа, защото всички казват, ето, нали, виждаш ли, това е италиански гримови, всичко е перфектно. Моите гримови са български хора. Всичко е купувано от тук. Но ефектът е наистина много добър. Потресаващ. Да. Страхотен. مش قادر اكتر انك